Здравейте, приятели! Днес ще приготвим една вкусна лятна салата с така обичаните от всички тиквички. Набързичко, без да губим повече време, пристъпваме към направата. Трябват ни 3-4 свежи малки тиквички. Малките съдържат по-малко семки и заради това са по-подходящи. Ще ги нарежем на тънки-тънки ленти. Това става най-лесно с картофобелачката. Ето виждате, за по-малко от 2-3 минутки нарязах всичките 4 тиквички. Получаваме тези ленти. Преместваме се сега на котлона, където ще ги изпечем върху един грил тиган. Не прекалявайте с печенето, тиквичката е един много нежен и деликатен зеленчук, така че не изисква дълго готвене. Съвсем леко от двете страни ще изпечем набързо тиквичките, парченцата тиквички. След което ще сложим всичко в една купа и продължаваме с останалите. А вие, в това време, за да не пропускате останалите интересни предложения в канала, идете бързичко и се абонирайте. Активирайте камбанката, за да може YouTube да ви изпраща съобщение за всяко ново видео. Ако моята работа ви харесва, сложете един лайк, за да ме подкрепите. Но връщаме се бързичко на рецептата. Тиквичките са грилувани, ще ги посолим леко, ще разбъркаме. И ще затворим с една чиния, оставяйки ги настрани някъде, за да се поохладят. Нужни бяха около 15-20 минути. Тиквичките са охладени, овкусили са се със сута. Продължаваме напред с салатата, добавяйки останалите съставки. Тук имам сварени 3 яйчица. Две от тях ще нарежа на парченца и ще добавя към тиквичките. Добавям още маслини, малко риба тон от консерва и зехтин. Малко черен пипер, който стои добре на тази салата. И едно хубаво разбъркване. Е, това беше. Готови сме. Остава само да сервираме. Както ви обещах, салатата е бърза, лесна и изключително вкусна. Приятели, надявам се, че и този път моята идея ви е допаднала. Ако е така, не забравяйте да сложите лайк под видеото, не забравяйте да го споделите, коментирайте, макар и само с един семпъл. Поздрав, абонирайте се! И да не забравя, хвърлете едно око в описанието, където ще намерите информация и за моите кулинарни книги. А сега бързичко отивам да обядвам с тази вкусна лятна салата, а на вас, както всеки път, пожелавам бон апетито и до следващата интересна среща в канала Субективно за италианската кухня.